стигам епизод. Феникса се завърна успешно. Там каза Феникса! Аз съм Фениксът! Аз съм Тибълга! Жокера. Пепелянката епизод 31. Завършването на Феникса. Да, Тибомба! Граната пошла! Тай малка пищила. Няма сила. Нали знаеш, батерията ми изобщо не е много. Я не ли снима или си тръгвай? Ох! Той ми фалител! Бодлива. О, е! Екшен! О, е! Реклами! Камерата се строя да запаси. Епизод 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 10, Come on, Charlie. Gas, gas. Gas, gas! Escude! Pilar!